Какво правиме на един оглед, като дойде някой при нас? На ходова част. Да. Проверяваме почти всичко. Тук сме открили бялетки. Имаме за смяна. Щангите, втулките тук са заминали. Добре. Предницата. Ето да се види. Добре. Така. Тук имаме проблем с гърнето изпуска. Не е ясно що. Трябва да се провери, да се разбуди, за да се види. Така не можем да установиме. Добре. И отзад имаме изпуснал амортисьор. Да, вижда се как изпуска. Да, целия в масло. Добре. И имаме скъсано каре. Гумено каре. Скъсано. Ето вижда се. Много ясно се вижда. С прост поглед. Добре.